Здравейте на всички, казвам се Кристиян Цветков и първото, което искам да ви кажа... Хубаво започнахме с реклама. Първото, което искам да ви кажа е честита нова година! Да, остава час и половина при мен, толкова го снимам, ето 10 и половина е при мен сега. Намерих един световен рекорд в Майнкрафт, който е много лесен Ама намерих едно нещо, което ми упростява работата в хиляди пъти, а в рекорда не е ставало за тази дума, значи е разрешено. Значи ще го подобря този рекорд от първия път, обещавам ви. Този рекорд е да убиеш каквото и да е чудовище или животно, поне някакво същество, от разстояние 202 блока. Реклами! Гледах как един подобри рекорда, ама аз ще подобря този рекорд още по-добре. Много хубаво. Без реклами. Хората са си решили преди нова година да си спечелят парички с тия реклами. Да създаваме си нов свят. Чакаме 100 милиарда години да се заради. Хора, световният рекорд означава, че трябва да убиеш каквото и да е животно на разстояние 202 блока. Да, с тризъбец. Забравих да уточня. Всяко съществува в Майнкрафт, което съществува. И аз реших да подобря този рекорд с 300 блока. Така да е на... Стават броени блокчета. Така малко да слезем. Ето 370. И сега... Оцелихме ли? Въпросът дали подобрих световният рекорд? И къде? Сериозно, нито едно прасе. Добре, защото всички отидоха по краищата. Айде, хора, още един опит отново сме на място. Ето височина 370 блока. Авам вече гърмат. Моли Господи, какво правя по нова година? Кола прасета, кои че ги ям. Така. Мола, поне едно прасе, поне една свинщина. И, къде е тризъбеца? Бих ли нещо? Не! Пак ли? Ето го втория тризъбец. Защо, Господи? Айде от третия. Трети път е за щастие. Сега, трябва да си направя ритуалите за късмет. Моля те, Господи, да ме накараш да оцеля поне едно прасе. Искам да подобря световният рекорд. Мечтая да подобря поне един световен рекорд. Амин. И 3 пъти за щастие се покръствам. Готово. Легендарният тризъбец. Бързо. Падай. Оцелих ли? Къде е тризъбец? Къде? Виждам 2 тризъбеца. Да не е извън оградата този тризъбец, бе.
Къде да е отишъл? Във водата ли? Не знам, дано просто тук да намеря месо от прасе, което даже ми бъгва. А представете си да съм убил някое животно извън оградата. Това ще е гати късмета. Ой, чакай, че помислих, че това цвете е тризъбец. Малика се изплаших. Ма сериозно, къде? Добре, хора, това не се зачита, ми просто за тест. Ако оцеля животно с тризъбец, тризъбеца ще изчезне ли? Аз даже не я убих. Не, ще отскочи. Май видях тризъбеца. Да изплува. Ма къде е тризъбеца? Аз стига сте грохтели. Хайде, точно над тях заставам. Така, хора. Метаме веднага няколко тризъбеца. За да е сигурно, че ще убием. Не са казали за опити, така че... Бързи. Му. Ето, точно над тях бях. Сериозно? Ой, май взех. Вие изобщо убивате ли се? Моля, да взема поне едно. Взех месо, хора! Това означава, че съм оцелил! Подобрих световен рекорд! Къде е зарята? Айде. Мали, сърцето ми ще изкучи. Не, сериозно. Не се вижда. Айде, чао на всички, казвам се Кристиян Цветков. Чао на всички, весела година. То колко е часа бе? Мали. Живи и здрави до година, до амина.